Преди да направим проверка по новия актуален слой. Към днешна дата, 30 март, слоя още не е качен, но можем да проверим резултата от възраженията. Значи влизаме в акаунта си и отиваме в справки. От справки отиваме в декларирани парцели с разлики спрямо слой физически блокове, включително площи за косене, тук където правим възраженията. Избираме годината, която ни интересува, 23-та кампания. Да ми покажи и си излиза старата страница с площите, които възразявахме. Никъде никой не предупреждава, че надолу има още информация. Под няма намерени данни излиза нова таблица. Ето я. Резултати след разглеждане на възражение. Физически блокове. Ето ги моите възражения. Има няколко признати. Ето примерно тук 2,3 декара. Заявена площ, неподходящо 2,3, неподходящо след възражение 2,2, признали са 100 квадрата тук. Демек са преглеждали начин на обновяване през ортофото. Явно някакви снимки. Ето е легендата по какъв начин са направили проверката. Тук виждате резултат от възраженията, които в най-скоро време ще бъдат качени в слоя на картата. Доста колеги питат, зато и го записвам. Ако смятате, че ви е полезно, сложете един лайк на клипчето. Благодаря.